За 30 години от малка семейна фирма изградихме група от компании с визия за бъдещето. Фокусираме се върху нуждите на клиентите и предлагаме гъвкави и ефективни логистични решения. Ние не само доставяме и складираме стоки. С нашата експертиза ние създаваме стойност във веригата на доставки. Ние поемаме отговорността за бъдещето. Това е всичко, за което мечтаехме.